Един, едно домакинство имаме. Един ще ги скива. Дали. Хайде, хайде, хайде! Това е хубаво, не е така е глупо. Хубаво е! Хубаво е господи, бе, да бе? Ева, 4 седмици те чака. Мани, бе, че... Браво! Бой, бе! Бати го! Браво! Бой, бе! Бати го! Владо, това е един тигър. Това се научи е тигър. Как? Това е категория. Да ги Oh,
Ай още една минутка, момчета!